Има повече от 300 вида колибри, но само едно издателство колибри, поне в България. Но това е само за сега, предвид темпа, с който днес издателствата се надпреварват да обезлисят горите. Колибри, разбира се, не прави изключение и е в челните редици на този книжен маратон, въпреки мъдрата редакционна максима «Издавай по-малко и ще имаш повече свободно време». Колибри може да няма свободно време, но има голямо сърце. Сърдечната му чистота е най-бързата в животинското царство, а сърцето – най-голямата част от тялото му. Същото е и при издателството. Всяка закъсняла коректура повишава кръвното налягане на колективното сърце, което винаги е на ръба на нервна криза. Но колибрито е безстрашно, без колебание атакува по-големи птици. Иначе казано, не разчита много на здравия разум, но компенсира с фантазия. Признайте, че е нужно въображение, за да поддържаш каталог, в който съжителстват книга написана от извънземно, книга за интимна гимнастика и книга за чара на червото. Колибрито лети със скорост над 100 км в час. Едноименното издателство също е любител на високите скорости и поддържа темпото вече 35 години. Не защото иска, а защото ако спре, ще падне. Въпреки че колибри е единствената птица, която може да виси. За своята уж средна възраст колибри не само не старее, но се подмладява. Сменя козметичните си хирурзи, но не и посоката на полета. И непрекъснато започва от начало. Всяка нова надежда, че този път няма да има правописни грешки. От нежната революция до глюкозната революция колибри еволюира в екосистемата. От 18 квадрата, гордо наречени първа частна книжарница, до 35 по 18, не по-малко гордо наречени каза либри. Така, за по-сигурно колибри не само издава книги, а живее между тях. Защото все нещо трябва да напомня за естествената му среда – джунглата. Още през 90-те малкото птиче оглави провокативната вълна с първия превод на еротичен роман. Все пак колибрито е единствената птица, която опрашва. Още тогава, в началото на прехода, помним репликата на един виден соросоид, че щом знае италиански, може да превежда от румънски. После един поет, франкофон, взе, че преведе Данте от староиталиански за ужас на всички моралисти-буквалисти. Но колибри, за разлика от други птици, може да лети във всички посоки, надолу, нагоре, настрани, напред и дори назад. Парадоксът и до днес е запазена марка на колибри. Едва ли друго издателство би издало книга без заглавие, би произвеждало чорапи, коктейли и кино. От колибри всичко може да се очаква. Както знаем, пашата обича смели, а мъжете предпочитат закръглени. Но колибрито се храни с нектара на най-красивите цветове. Разбирайте, най-великите книги, най-интересните автори и най-живите думи на световната литература. Ето как стигнахме до либри, есенцията на името. И така, 35 милиона страници по-късно, все така досадно упорити, все още малко наивни, все пак продължаваме да вярваме, че истината се побира между две корици. In libris veritas. А за по-трезво мислещите има вино. На здраве!